Добър ден, колеги. Добър ден, господин Пески. Вие ли сте най-голямото зло и заради вас ли стигнахме до избори? Това са думи на премиера Николай Денков. Господин Пески в момента е най-голямото зло, което се случва на България. Направо не мога да повярвам, че човека, за който се грижих 9 месеца, който видяхте, че изобщо не се справи с длъжността премиер, и мога да кажа, че е най-слабия премиер в историята на държавата, който, когато се наложи да отида до туалетната при преговорите с миньорите, ми прати СМС: има ли проблем, че излизаш? Нали? Точно този човек, да го каза това нещо, на който му държах ръката, толкова и му помагах, не мога да повярвам, оставам тези квалификации на безсилието, в което се намира в момента.